Това ще е целта. Иван Донов. Всеки си има остатъци. Ако ще сме партньори, искам да знам всичко. Къде са ми парите, бе? Какво знаеш ти за мен, а? Забранявам ти да припарваш от този завод. Остава ти още един ден и после не ти остава нито един. Майка ти! Вие двамата се сте тръгнали към дъното. Имам заповед за арест. Под прикритие. От 20 март по БНТ. Кучето умря, да живее кучката е положението.